манастира, откакто го приех, така с помощта и съдействието на местните хора, така проявиха разбиране и съпричастност и успяхме да го въздигнем като начало. Направиха се, отремонтира се магерницата, сложи се нова дограма. На магерницата нямаше едно стъкло здраво, сложи се нова дограма, сложи се парна инсталация в магерницата, нова канализация беше изградена, старата не функционираше, и питейна, и отпадъчна. Байни и туалетна в магерницата също се направиха. Старото крило монашеското, в което е живяла монахиня Павла, беше най-проблемно. Покрива се срутваше, разпадаше се. Успехме да смениме покрива. Орлина Алексиев прояви голяма щедрост при възобновяването на храма. Друг дарител от Перник, Иво Танев, подари голяма камбана. В миналото той е направил чешмата, която отвън пред манастирската порта. Благодарение на съвместните усилия на местните хора, същевременно и със съдействието на Софийска митрополия и на местна администрация, успяхме така да постигнем някакви задоволителни резултати.